Primero que todo, agradecer por este logro que he conseguido. Преди всичко бих искал да благодаря за тези награди, които получавам в момента. Todo gracias al esfuerzo y al sacrificio que he tenido desde que llegué a Bulgaria. Това е израз и на моите усилия в играта за този отбор. Y agradecerle también a mis compañeros, al equipo. Естествено бих искал да благодаря и на моите съиграчи, съотборници в отбора на Литекс. A toda la gente de Elites que me ha apoyado mucho desde que llegué. Както и самото ръководство на клуба, което ме поддържа по всяко време. Y espero seguir consiguiendo buenos resultados, tanto personalmente como para el equipo. Естествено, смятам, че тези мои индивидуални изявления са в полза на отбора, но са и изява на отбора ни. Y también muy agradecido con todas las personas que me han ayudado desde que llegué a este lindo país. Изобщо бих благодарил на всички, на цялата общественост в България, в страната ви, които ме поддържат. Y por todo eso, muchas gracias. Много, много благодаря на всички. Колеги, сега е време за въпроси, ако разбира се, имате такива въпроси. Заповядайте. Да, канал 3 е пръв. Данило, поздравление за наградата. Салюдаш, се дължеше слабата игра на Литекс в началото на сезона. Не разбрах след това, че преведох на шоу. А, си, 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 си. Кое ли са лас каусас за... Кое го флако? Се дължи слабата игра? Си. Porque el principio era tan débil para Litekс. Bueno, al principio de temporada cuando yo llegué началото, когато дойдох, se hizo un poco difícil porque сезона беше труден, защото creo yo que llegamos muchos nuevos jugadores. Имахме много нови състезатели. Pero a pesar de que pasó el tiempo, conseguimos unirnos. Но с течение на времето включихме и тръгваме по пътя си. Y ahora estamos más unidos como si fuera una Сега familia. Сме сдружени, събрани с мисълта за общата игра. Y por eso creo que hemos empezado bien y creo que vamos a seguir por ese camino. Смятам, че започваме все пак добре и че ще постигнем онова, за което сме тръгнали. Така, добре. Следващия въпрос. Заповядайте. Да, колега. Имате думата. Мислите ли, че отбора на Литекс може да се пребори в Лудогорец за шампионската титла? Ok, el objetivo que dijiste antes, si piensa usted que su equipo Litekс puede luchar por el título con Лудогорец, claro. Sí, nosotros siempre vamos a luchar por el título. Ние все си смятаме, че си вървим в борбата за титлата. Para eso jugamos fútbol, para ganar, para conseguir cosas. За да спечелим, за да постигнем неща, които ни подхождат. Y no solo la competencia es Ludogorets. За нас не е само борбата с Лудогорец. Son todos los equipos del grupo A. Всички отбори в група А са наши съперници. Y creo que este año estamos más fuertes y creo que смятам, че тази година сме много силни. Las expectativas son más altas para conseguir el título. И перспективата е наистина да постигнем титлата. Добре. И персоналменте, ке са рибалите в Булгария? В персонален смисъл го питам, кой е най-трудният му съперник в българския шампионат? Антониста. Си, пара... Para tú. Para ti. Sí. Para mí. No, para el equipo. Creo que el equipo más fuerte. Creo que es Ludogorets. Като отбор Лудогорец. Porque es el que últimamente ha ganado los títulos. Защото все пак държи в себе си две титли. Pero aparte de eso hay. Cuatro, sí, cuatro. Извън това. Поне 4-5 отбора. Pero aparte de eso está Beroe. Beroe. Está
Левски, que también es difícil. Левски също е труден за нас. И creo yo que la competencia entre todos va a ser muy difícil. Всичките ни срещи нататък са трудни. И индивидуално, персоналмente. Claro que las defensas, ¿no? Las defensas, claro. За него лично. Para mí los más duros que he enfrentado en Bulgaria son los de Лудогорец. Так са играчите, т.е. защитниците на Лудогорец. Creo yo porque tienen mucha experiencia. Имат доста опит. Y han jugado muchos partidos. И изиграни много футболни срещи. Не само в България, но и в турнири международни. И не само в България, а в европейските турнири. Добре, Сашо, заповядай с портал. След като приключат отношението на Спитерска, къде би искал да продължи кариерата? Después de terminar su contrato con Litex, ¿a dónde se va y qué piensa sobre su carrera? Bueno, aún no he pensado en eso, pero... Още не съм мислил за това, но... Pero quiero primero conseguir cosas grandes con Litex. Бих искал да постигна големи неща с Litex. Y después irme a una liga, creo yo, más competitiva o... И евентуално да отида в по-силна група, по-яка група, конкурентно способна. И, bueno, las expectativas mías es hacer las cosas mejor. Перспективите са за по-добро и по-високо ниво. Que estoy haciendo ahora y después irme antes de que termine el contrato o después de que termine. Не казвам, че бих завършил контракта си. Може и преди това стига условията да са явно по-добри. Но и след това мисли за перспектива. Той е млад човек. Да. Добре, човекът е честен, за което му благодарим. Следващия въпрос. Estás honesto. Para esto, por eso le agradecemos. Има ли оферти към него? И си hay en este momento ofertas hacia ti. Bueno, yo no estoy seguro, pero... Не съм сигурен, но... Creo que... Мисля, че... Han habido propuestas. Че има предложения. Pero Litex... Но Litex... Escogerá la mejor para mí. Ще избере най-доброто за мен. Sea ahora o... Дали сега, или в бъдеще, или през зимата. O antes de que termine mi contrato. Или преди да завърши моя контракт. Питам го предложението от кои страни са, от кои държави. No, por lo que yo he escuchado y me ha dicho mi representante, son propuestas de... Es una política del club, así que... Sí, son... No, por lo que me ha dicho mi representante, son propuestas del fútbol de Asia. Чуле от своя представител, че евентуално към Азия имат афинитет. И varios países. И varios países de Europa. И в други страни в Европа евентуално. Pero no es, no es seguro. Но не е фигава, не са уточнили, но има предложения, за които явно няма да говоря. Политиката на клубовете, вие сами знаете. Да. А неговите мечти какви са, с какво, с кои страни са свързани? Испания? Bueno, otro país. El sueño mío siempre ha sido ir a Italia. За него мечтата е Италия. O al fútbol de España. Или естествено някой отбор в Испания. Добре, колеги, следващия въпрос. Нова телевизия, заповядай. Вече има 3 гола в 3 мача, стремили се към полумайсторския приз. Si los 3 goles te atrajen como el goleador de Bulgaria. Del campeonato. Sí, del campeonato final. Del campeonato entero. Finalizar campeonato como goleador general. Esa es,
Esa es la idea mía, eso es lo que, това е именно lo que más моята quiero. Идея и цел. И desde que llegué siempre he luchado por estar entre los mejores Още goleadores. Още с идването си съм си поставил тази цел. No solo por, para triunfo mío, sino para, para Lites. И то в името на отбора на Litex. Y para mis compañeros que me ayudan mucho en la cancha. И моите съотборници, с които правим футбол. Aunque no soy, aunque mi posición no es delantero, sino Въпреки че съм нападател. Sino volante, pero durante los partidos llego mucho al área rival. Да, аз се боря и срещу и като съперник, не само като нападател, а и като и en defensa, claro. Y por eso es que creo yo que he conseguido И за това се имам намерение да в тази област да се проявя. Muchos goles con Litex. Постигам доста голове, смятам за Litex. И mejor amigo aquí en Bulgaria. Bueno, mi mejor amigo. Питам го кой е най-добрият му приятел в България. Cuando llegué era Jordan. Ajá, Jordan. Pero se fue y. Но той си замина. Y ahora tengo muy buena relación con los otros colombianos que llegaron. Quiero preguntarte yo algo, porque me había ocupado de следващия въпрос, че обърках канал 3. Филип, заповядай. Можеше да имаш един гол повече, ако не ти бяха кандидати, че си гол Aquel gol que te han anulado, de eso se habla, y la pregunta es, que pueden ser 4 y no 3 goles. ¿Y qué piensas sobre los árbitros búlgaros? Bueno, creo yo que... ¿Quién es culpable? Que, creo yo que fue un error humano del referee. Според него грешката е реферска, човешка, разбира се, той му опрощава тази грешка. Pues yo personalmente no lo juzgo a él ni a los ni a sus asistentes porque никого не осъжда, cualquiera se puede equivocar. Смята, че грешката е реферска. Dentro del terreno de juego. Играта беше от центъра на терена. Pero sí me hubiera gustado que el gol sí fuera sido válido para Смятам, че трябваше да бъде зачетен гола. Para mí и за мене си беше. Y quizás hubiéramos conseguido la victoria contra Lesk. И така щяхме да постигнем победа. Eso nos dejó un poco triste, pero son cosas que ya pasaron y tenemos que mirar hacia el frente. Оттам нататък играта е съвсем друга по този начин. Отсъждането дава един вид отпечатък. Su opinión sobre los árbitros búlgaros en general. И мнението му общо за българските съдии, за българското съдийство. Bueno, no me acostumbro mucho a calificar a los árbitros porque няма да окачествявам българските рефери. Porque creo yo que personalmente en todos los partidos no se equivocan. Персонално във всяко положение може да се получи грешка. Una u otra vez en el partido cometen algún error, pero es, creo yo que es normal. Нормално е да се греши. Para los referees y para mí en general son buenos árbitros. В общи линии са добри рефери. Добре, вече разбираме, че Данило, освен честен, е и много тактичен човек. Онесто и тактик. Въпрос, Боби, заповядай. Тири плюс. Кое според него е най-силното качество на Litex през този сезон, което ще превърне отбора в нищо темпорада, ¿cuál es el mejor la mejor calidad de Litex como fútbol, claro? Bueno, la cualidad de nosotros. Нашите качества или качеството на отбора ни? No desde ahora, sino Не е точно в момента, което показваме. Un año o 8 meses atrás. Преди година, година и половина. Siempre nos hemos caracterizado por luchar. Винаги сме били просто остри, играещи и нападащи. Por luchar hasta el último minuto. До последната минута винаги сме се борили. Y tratar siempre de entrar al campo de juego felices y a divertirnos. И винаги сме напускали щастливи игралното поле.
Pero siempre concentrados y винаги концентрирани и tomándonos muy en serio nuestro trabajo. Приемайки всяка среща много сериозно. И lo que más nos ha ayudado también es la unión que hemos tenido. Да, съюза, който сме изградили в отбора. Como si fuéramos una familia. Por eso сякаш че сме едно семейство. Hemos conseguido objetivos hasta el momento. И постигаме целта си до този момент. Que es su victoria más feliz. Коя победа е нещо? Bueno, la victoria más feliz que he tenido hasta el momento fue cuando le ganamos a Левски 3-1 en el Ловеч. Когато победихме с 3-1 срещу Левски. Така, нова телевизия, заповядай. Ще му лисна към бойто с ЦСКА. Sin CSKA, ¿cómo se sienten? ¿Y le falta CSKA? Sí, por supuesto que hace falta en el ¿no? en la primera división. El Lips va a primera división porque a mí siempre me ha gustado competir contra los mejores винаги y los más grandes. Приятно да играеш срещу по-силни или срещу силни или колкото на силни. Por eso creo yo que hace un poco de falta enfrentar a equipos grandes como el CSKA. Y esperemos que muy pronto estén en primera. Надяваме се, скоро да се върнат в Бърна. Los más grandes y los mejores se merecen estar donde tienen que estar. Трябва да бъдат в А група, т.е. ще повишат равнището.